Здравейте, приятели от YouTube и VBOX, аз съм Жлетлян54. Днес ще ви покажа как да инсталирате два скайпа на един компютър. Пишете Skype Launcher, теглите, натискате един път, след това още един път, правите папка на десктопа, това изчаквате да заради, правите папка на десктопа, както казах, кръствате Skype Launcher, чакате да заради, като е готово, премествате в папката. Така, тук не знам дали имаме още работа. Трябва да дам. Това го изключвате. Тук, където сте го направили папката, влизате в нея. И това Run. Така. Това го чакате да се заради. Ще позирам това време. Върнахме се. Accept. Натискате. Това. Второто. Чакайте заради. Пак ще позирам, защото има много време. Върнахме се. След това натискате тук на работния код. Next. Първото. Това го махате. Където има махната. Запаметявате го на десктопа. Където е папката. Дата тук на десктопа ми. Ето го тук вече. Беше така. Connect. Тук първото е Insta. Така. Това ги махте. След това тук Other Stuff. Чакате да заради. Аз ще позирам. Върнахме се. След това тук в папката, като сте влезли, натискате на Skype Launcher. Чакате